Всяка година със заповед на кмета на Русе се забранява къпането в Дунав, Русенски лом и езерото Липник, както и всички неохраняеми водоеми. По поречието на река Дунав няма позволени за къпане места. Това е уредено в наредба на Министерски съвет, а именно наредбата за водно-спасителната дейност и обезопасяването на водните площи, в която е определено, че кмета на общината издава заповед за забрана за къпането в неохраняеми водни площи. Такива площи са река Дунав, река Русенски лом, езерото Липни, както и всички други водни обекти, които са без охранителна дейност. Къпането в река Дунав може да бъде много опасно, предупреждават от общината. Дунав е изключително дълбока река с силни течения, с които и най-добрите пловци не биха могли да се справят. Освен това, брега по поречието на река Дунав е изключително каменист и предимно пристанищен. В реката плуват много предмети, които не винаги са на повърхността и се виждат. Освен това, санитарно-хигиенните характеристики на водата ни отговарят на условията за безопасно къпане. От община Русе напомнят, че нарушителите на забраната за къпане подлежат на санкция. Проверки се извършват от Общинска полиция и Инспекторат охрана обществен ред и сигурност. Санкцията е от 20 до 100 лева. За миналата година са санкционирани 10 броя нарушители. Това продължава и през тази година. Ежедневно ще се извършват проверки и строг контрол за спазването на забраната, запазвайки човешкия живот и неговото здраве. Наскоро в Дунав край Русе се удави украински шофьор на камион, който искал да се разхлади от жегите, като поплува в реката.